Това е стеничка, дами и господа. Това е Цики Делгадо. Така, той може да ви прави смешки. Дами и господа, това беше оригинал. Цъка към портата и не пада по стълбите. Яко. И това е стеничка. Има една нова игра маршировач. Ще ви обясня правилата. Ники се опита да покаже нещо, но никой не видя. Така, Ники пак го покажи. Това където беше, защото никой не видя. Аз мислех, че са били точки. То не е било. Дами и господа, това е червената топка. Не, какво играем маршировач, където този, където снима, я е измислил. Кажи си има. Павел. Всъщност... О! Топката изведнъж ходи надолу. Метри. Това е топката на ЦСК. Удай, бе! Така. Топката се... Така. Топката изведнъж се... Стеничка, дами и господа. Я прави смешки. Я прави смешки. Канала. Ники, аз ще ти кажа само, че това ще бъде яка стеничка. Не, мъж, какво? Преди как ти викаха? Бакшиш ли? Това е Цики Делгадо. А кой те верно ти измисли Цики Делгадо името? А на Светло Манчурийски измамник? Мангур. Мазня. Въци. Накратко цици. Валко. Има два прякора. Казва се Балки и Компиро.
Ако са прякорите. Са направени с дамби и пол. Пол? Да. А на един Мишо му казваме плохотрол. Плохотрол. Да, плохотрол. Плохо, но строл става плохотрол. Разбираш ли от математика? Питаме колко е, не знам си колко. 25 по 100. 2500. 30 по 30. 3900. Добре. 300 по 300. 90 000. Толкова ли? Да. И кои други? Ти кой клас си, бе? 5. А аз? 4. Коя паралелка съм? Ти си А. Ти, Б. Верно, че аз съм А. Има някакви Б до нас, където са много куко, пипе, куко, пипе, Там е класа на Валко. Още наречен Компи Рибалки. Аз свършил 6 Б. Още наричам Цвъци или Цици. Не. Тук да се запива, отива към всеки дългади и това е зон! Не бъди, мъженко! Манчурийски измамник. Той в едно клипче се казва Манч П.А. Що си ти дължиш ми един пенис? Това какво означава П.А? П. Линда. Сигурен ли си? Да. Той вече узна, че се казва Манч. Не казвай, бе! Пиапил! Оу! Не! Хай, прави някакви смешки. Не баям, бе! Прави някакви смешки. Ти правя смешки! Ти правя на долния педал! Оу! Сори! Това ще го изрежем от кадър. Сигурно се няма. Не взимате. Много добре знае. Той е Samsung Galaxy S4. Да. И за 3000. 3000 са 250. Да. А това е оригинална модерна топка на ЦСКА. Виждате колко белези има от футбола си. Нали го виждате? Това не са белези, това са петна. Петна на бели точки. Подчета. Той си каза какво е. Той си каза какво е. Я стоете там. Няма. Моля те, стой. Той се гмати. Гмати се той. Защото е гматало. После ще го гледаш ли? Той ще бие към стеничката. Това, впрочем, гараж. Сега вече е истинската мрежа. И най-сетне стеничката. Отива към колата. Всеки дълга да спасява. Топката се движи. Това на мен ми се достра. Не е верно, бе.
пет ще да правя. Ето. Не! И това, дами и господа, канала. Не е края. Дай по дяволите. Дай. Теб О, си. мерси. О, има едно момиче, където рита с боци. И се казва Ана Босилето. Това е на мушкарана. Да, наистина. Мъж ли е, жена ли е? Ана, ще гледате Ники ВС Ана, умирай с 4 Ано и атак. Зомбията. Зомби е атак. И кулата 2. Това са те. Манч. Манч. А. А? О, ето ги двата смешни гласа. Кой първо искате? Той е малко по-нагоре и малко по-надолу. По-надолу. Сега? По-нагоре. Така, дами и господа, хвърлянето на Ники. Какво? Хвърлянето на зрънче по земята. Дай. Дай таблета, ма.